Пеех много. И Те не е по собствено желание. Добре, освен, че си била луда, пееш ли като малка? Да, пеех много. Непрекъснато ли пееш както аз и непрекъснато всички ми се караха? Да, аз значи на 14 години започнах всъщност да печеля пари с пеене. На 14 години? Да, защото в Плевен просто така станаха нещата, пях и почнаха да ме канят тук да пея, там да пея. Пяла ли си по кръчми? Не, тогава не се пееше по кръчми, нямаше кръчми тогава. Аз имам намерение да пропея в най-скоро време. Ти искаш да пропееш? Няма значение, след като той води предаване и става... Ама чакай, аз ставам за водеща, ти не знам дали ставаш за певица. Ти как смяташ? Където има един талант, има и още някой. Добре, покрай нас да чуеме. Господин Казасян с удоволствие би дал мнението си. Иван Лечев вече даде мнение. Боже, аз нищо не чувам от тези аплодисменти. Иван Лечев вече даде мнение. Той даде мнение, какво е това? Защото ние трябва да изпеем една песен, аз имам много хубав глас. Да? Добре, окей, само да я попитам Люси, какво трябваше да я попитам всъщност? Няма значение, тя ще ни... Как е отишла в Германия? Да, как замина за Германия? Как заминах за Германия? Всъщност заминах, не първия път, заминах с самолета. С кола, за да почнем да си говорим ние. Добре. Не, заминах много лесно. Тук не ме приеха в надвис. Аз бях пяла няколко пъти с Слави в НДК и беше страхотно изживяване за мене. Той много голяма ръка ми подаде, много силна ръка. И усетих, че тук може би ще има какво да правя, но някакси не ми беше достатъчно тогава, 93-та година, и реших да опитам нещо друго. И това беше едно училище в Хамбург, което беше за пеене, за танци, актьорско майсторство. Аз си била имигрантка, там ми си получавала лютеници, чакала си едни колети. Не, баба ми пращаше лютеници. Пращала ти лютеници все пак. Тя и днес ми праща. Как ще пее без лютеница? Аз днеска имам лютеница вкъщи винаги, имам чушки от баба, имам тиквички буркани, имам мармалат, имам ягоди, череши, вишни. Би ли се върнала в България сега след... Аз много често се връщам. Слушалката ми излезна. Много често се връщам и то с голямо удоволствие, но... Завинаги те питам, Мило. Не, аз опитах да обърна въпроса. Не, завинаги не. Просто най-съществената ми част от живота протече в Германия. Какво ти е направила? Какво ти е направила? Защо бе, нека да ми кажеш истината. Що не се върнеш в България? Там ли ще останеш? Макар ще остане, трябва да е луда. Ако ти си в Германия, ще се върнеш ли в България? Да, аз ще се върна. Има много хора, които се връщат в България, които са били в чужбина. За малко. Аз съм ги виждала как гледат. Идват и на втората година, след целия ентусиазъм, как ще направят нещо за родината. И ходят в искрено лично, защото ще ги измамили. Да ги караме да се върнат тук хората. Ако всички мислят като тебе и говорят като тебе, то дай да ни отворят година, да изчезва на всичките. Това не говори така. А как? Говори каква е реалността. Реалността е такава, че аз бих се върнал, защото на мен ми харесва тук. Защо? Да, обичам България. Васинка, 90% от усилията ти отива да бъреш глупостта през деня. Не дай така, уморява се човек. Ама ще се променят нещата, нали? Трябва да ги променим, бе. Кой? Кате, как си? Ние с тебе. Ние всичките популярни. Люси, чакай да си обърнем. Не, говорете с мен с Кате. Говорете малко. Си говорите. Аз мислих да си поговорим сега малко повече. Това е много обширна тема и тя, ако се започне, се в кръпче май ще се въртиме. Проблемът е, че ние обичаме да говорим, не сме се виждали никога. Не, вие много бързо говорите. На мен това не да можем да кажем максимум. Толкова бързо просто не мога да говоря. Не мога да ви разбера на вас. Разбирате ли просто, аз не разбирам. Аз пък исках да чуя някои работи за Люси, обаче от вас двамата нямам тази възможност. Добре, айде питай, какво искаш да питаш, Люси? За Германия, с какво се занимава в момента, защото се... Значи Германия е много готина страна. Какво се занимаваш в момента? В Германия аз си пея, разхождам, сега живея в Берлин. Разпознават ли те по улиците? 90% от хората. Да, добре, аз знам, защо зададах този въпрос. Не, различно е. Може би за това го създаде да ме питаш, да ме питаш как е. Тук как реагират и там как реагират. Значи тук не ме разпознават все още толкова много хора. За нейн късмет не разпознават. Да, но аз мога да ти кажа, в Германия е много спокойно, защото на мене хората ми се радват. И мисля, че това е разликата. Тук да те разпознаят и някак си ти да поляризираш като личност и да има много хора, които може би да не те харесват. Просто или да не те харесват, защото не искат да те харесват. Ама те нямат право да не те харесват, защото не те познават. Да, точно така. Но, значи в Германия хората си имат някакво мнение, просто от това, което виждат ти, което правиш като работа. Да. Което си изградил, което си създал и това тях и радва, защото ние много сме създали. Добре, ти супер звезда ли си в Германия? Аз тази дума не я обичам, но... Добре, аз пък я обичам. Добре, ако трябва да броим, значи продали сме 5 милиона диска. Как да си супер звезда? Тогава 5 милиона! Не познават ли всички, но сега... Да
Тъпо е, защото, значи, знаеш ли какво? Значи една суперзвезда може да бъде Мадона. Може да бъде една жена, която е създала един вид история в музиката. Не съм съгласен с те, че само Мадона трябва да се чувства суперзвезда. Не, но ние още не сме създали история някаква. Нещо, което да остане в историята на музиката, разбираш ли? И затова все още мисля, че има много път да вървя аз, моите колежки, просто за да станем наистина група, която и след 20 години все още ще говорят за нея. Щастливо момиче ли си и имаш ли гаче? Много съм щастлива, имам много гачета. Да, и ти като мене, аз. И като Катето, да, защо казах мене? Нали си женена, ма какви гаджета имаш? Кате, погледни се в какъв вид водиш шоу. Дайте камери. Това нормално ли е в българска телевизия? Имам много хора, с които общувам на приятелски нощни начала. Нощни приятелски начала? Да, приятелски, защото се разбираме, а не сме обвързани. Много хубаво, виж как зачита. Аз преди, това е, напомня ми мен от преди. Аз съм борбена, смела, справяща се, изобщо жена, която не може да си намери мъж. Аз нямам време да си намирам каквото и да е било. То не ти и трябва. Въпросът е, че трябва да се покаже в нужния момент и да не го пропусне човек. Да, може би. Люска, какво ще ни изпееш тази вечер, Слънце? Хайде, Слънце. Значи аз много мислих и аз преди няколко години в Германия си издадох едно албумче, което беше за мен много експериментално. И то ли се продаде в 5 милиона това албумче, или? Не. Малко по-малко. 4,5. Но за мен беше много задоволително, защото аз изцяло го компонирах, написах текстовете, аранжирах го и така. Работих си половин година в студио и ми беше много хубаво. И имам една балада, която всъщност всички така много харесаха и аз сметнах, че ще бъде хубава песен. Имам дори част от нея преведена на български. Аз съм я превела, надявам се, че добре съм се справила. Добре, сега ще я чуем всеки момент, дами и господа. Люси съвсем не е случайно не е член на най-успешната германска поп-група. Исках да кажа, че не е случайно. Защо толкова го обърках, бе? Миглен Академи е актьор. И не случайно е и жури в Music Idol. Уникалните си певчески способности тя ще ни демонстрира тук, на тази сцена, след една кратка задушевна пауза.